Здравейте! Както предния път казах, ние ще разгледаме Tools и View, но тъй като това са доста по-сложни части от менюто, според времето, което ще изисква записа, възможно е дори тези две типа да ги разделя на две части. Така че ще започнем с инструментите. От началото всичко това, което и в първия урок още разучавахме, всички инструменти с преките им пътчета, с шорткатите им. От тук можете да върнете настройките под разбиране на инструментите, а от тук да си направите потребителски сетове от инструменти или съответно да си добавите група или да си заредите такъв. В тази опция виждате цветовите настройки. И това са вариантите за колектора. Ето този смесител или колектор. Се предлагат, това е дефолтния, се предлагат различни варианти, които съответно може да разгледате. Но предполагам, че сигурен съм, че в самото начало това въобще няма да ви интересува да получите софтуер, но по-нататък като напредните, може би ще ползвате допълнителни, които са ви, от тези опции, които са ви по-удобни. Разликата при смесването в колектора. Тук имате в основния цвят от насичената на цвета към сивата гама, абсолютно за всяка тоналност от цветовата гама ви дава от сиво към наситената част. Ето този може да ги изпробвате абсолютно всички. Този е на потребителите на Corel Painter и в Photoshop има такива апликейшени, т.е. добавки. Функцията им е една и съща. Просто дава друга възможност за смесване. Този е дефолтно, не забравяйте. Ето виждате RGB, Red, Green, Black колектор и комбинации от тези. Разместване на трите цвята. Сега няма смисъл да ги минавам абсолютно всичките. Ще дам още на първия. Това е вече такъв, който може да се направите потребителски. Може да ги разгледате тук. Няма любими, но тук може да си добавите такъв. От сайтове за ресурси, вие също можете да правите ваш. Ето видите оранж към синьо, зелено към червено, жълто към виолетово. А това е смесител от снимки.
студен колектор и горещ колектор. Тук може да си добавите група, тук може да си отворите, ако сте взели от някъде, или съответно, така сте си изтеглили. Тук може да си създадете нов. Такъв, който вече вие самите си създавате. Давате на име. И той се записва. И го добавяте към групата. Но затова ще направя специален урок как да справите своят собственик. Това е да заредите от диска. Вече такъв. А от тук вече да влияете ръчно върху настройките на самия колектор. Ето виждате тук металика 18%, ето ги същите тези 18%. Ето виждате променя цел тук. Те влияят върху четките, върху нанасените. Виждате разликата от предишните. И от тук отстрани вие можете да ги изпробвате. Това са оттенъците, които може да използвате. Яркостта и насищането. Когато се мести тук, се мести и този. Ако пара се задавате, ето го дефолтно. Това е реалния, който ползвахме с реалното стоя. Това са опциите за настройка, когато си изграждате цветова палитра. От тук може да се заредите, но всички тези опции, които ги има в Full Minute, ги има в съответните допълнителни табове. Ето всъщност от тук са настройките на палитрите, които виждаме тук. Те се намират в този панел. И това е всички абсолютно настройки, които може да използвате от диск да заредите, ваша колекция, да експортнете вече създадена ваша палитра и да си я запазите или да я споделите с някой, да добавите към колекция, да изтриете палитрата, която сте създали. Ето примерно сега ще създадем една палитра, имаме този цвят. Да си вземем други цветове. Може да им задавате някакви имена. Когато сте задали да се видят имената на цветовете, ако ги махнете
имената, палитрата се подрежда по този начин. Ако почвате, вече ги виждате в редица и с съответните имена, които притежават цветовете в палитрата. Това са подробности. Относно палитрата. Сега идваме към опциите в слоевете. Както вече споменах, всички опции, които виждате в Tools, има и в съответния панел. Това е панела за леерите. В случая те се намират, ето от тази иконка може да дойдете до тях. И ще ги разгледаме от тук. Няма значение дали ще ги гледате тук, където ви е по-удобно. В минус съответно трябва да ги търсите. И нека да разгледаме първите три опции. Тук имаме, когато имаме повече от един слой създаден, да разкам нещо тук. Това заключва всички леери, т.е. всички слоеве и съответно не можете да правите нищо. Единствено, ако създадете нов леер, върху него може да рисувате, но върху отдолните, които са заключени, който не е заключен, не знам защо. И съответно не може да ги ползвате. От това катенарче, което се появява тук в дясно иконката, може да отключвате. Видите, че има меню за всеки отделен леер. От тази опция заключвате прозрачността. Говорим на... Върху този ще работим, това ще го изключим. Прозрачността. В момента ще може да рисувате в отделния елемент, но тези квадратчета в леера, в слоя, ви показват, че всичко извън това, което е нарисуван, този елемент в софтуера, е прозрачен. Сега в момента, когато сме заключили прозрачността, не може да рисувате в останалата част, т.е. в бялото пространство, не може да се рисува, може да се рисува единствено в елемента. Това позволява, когато сте нарисували дадена форма и не искате да излизате от очертанията на формата, да ползвате този тип заключване. Ако заключите самата картина, това заключва абсолютно целия леер и може да се рисува нито вътре, нито вън. Това е полезно, когато имате леер, в който работите само скица или пък оцветявате. И понякога, докато преминавате през отделните слоеве, може да дойдете на слой, върху който не искате да рисувате, за да съжалявате. Затова се слага тая опция, с която заключвате този слой. Обикновено е точно обратен ред, който ви казах. Всъщност след като създадете скицата и не искате да се окажете, сте оцветявали или сте рисували върху нея, заключвате скицата по този начин и си оцветявате на друг слой и евентуално ако дойдете на този, без да усетите, няма опасност да направите тази грешка. А това заключва позицията на самия елемент. Какво ще рече това? Че докато примерно тук, макар с заключена картина,
вие можете да местите елемента. Да го трансформирате, намаляте, огоимявате. Докато на този леер, сега ще го пусна, понеже му зададахме заключване на позицията, ще видите, че тази функция трансформиране на елемента в самия слой е мъртва в момента, т.е. не може да се използва. Това не позволява самия елемент да се мести. Като махате шапките, съответно освобождавате и настройките, които са създадени на отделния слой. Това по отношение на тази първа опция. С тази функция задавате име на леера, на слоя. Може да си ги написвате скица, цвят и така нататък. Тук може да влияете върху прозрачността на самия слой, ако наблюдавате сините четки. Виждате прозрачността. Директно и от самата иконка за прозрачност, това е за прозрачността, контрола върху прозрачността, може да влияете върху прозрачността. А това е да контролирате настройките на самата текстура на хартията или на платното, което използвате. Тук може да заредите от диска, ако имате такива. От тук да променяте хартията, от тук да променяте да ползвате колекция от платното. Тук виждате какво тя влияние оказва върху самата четка. Текстурата на самата хартия. Тук може да различавате процента на длината на самите гръпежини на самата хартия или на тук заредихме различни колекции, които ни дава самата програма. Може да ги разгледате. Те са доста. И според това, което искате да доставя удоволствие или ви е полезно в случая, аз използвам ето е тази при работа с масло. Сега това, което направихме, всъщност линейките за бобини, променя единствено текстурата на леера, т.е. на слоя, която се прилага върху самия слой, а не върху самото платно. Т.е. това, което в момента виждаме с текстура на платното, може да се прилага върху всеки един от слоевете по-отделно и могат да бъдат и различни. Т.е. ако на този слой, на базисния, на бекграунда, имате зададена такава текстура на хартията, на даден слой, да речем на този, с тая функция
можем да променим конкретно на самия слайд. Сега в момента са заключени. Но това е функцията на и така всъщност прилагам в момента не може да се види, трябваше да се интегрира тук. А това, което казах за промяна на платното, всъщност е в View, Canvas CP и CPC от тук може да се променя. Това е което аз си ползвам. Следва режима на смесване или блендинг мода. Само първо да се освободя малко лоевете, за да ви ги покажа. Така. Ето нарисувах този елемент тук и сега на следващия лейер видите с зелено и режима на смесване или blending mode ви дава всичките различни възможности да смесите двата слоя. Аз най-често използвам Multiply, Overlay и Softlay, но може да ги смесване, как се получава при скрин. Сега са тая икона, като казва, че върху този слой има приложен режим на смесване. Топлайт. Мултифайл. Обикновено, когато рисувам създадени цветове, те са ми по-бледи. Искам да ги направя по-ярки. Подбирам леера. И после му давам режим на смесване. Да речем Орле и яркото се усили и чрез прозрачността мога да се задам удобно за мен. Удобни за мен проценти на прозрачността, така че смесването да не е толкова голям, толкова силен, да постигна желаните цветове. След което мога да смеся, т.е. да следя двата слоя, да получавам един с вече цветовете, които съм си харесал. Това са режимите на смесване. Следващата опция, за да ви покажа, ще трябва отново да подбирам или да направим така.